Здравейте отново! Време е да се запознаем с няколко нови приятели. И то не какви да е, а AI приятели, които могат да направят ежедневието ни доста по-лесно, а защо не и по-интересно. Хайде да видим кои са те. Нека си припомнем. В предния ни разговор си говорихме, че изкуственият интелект е нещо като супер умен компютърен приятел, нали? Такъв, който разбира какво му говорим. Днес тази идея ще оживее, защото ще се срещнем лично с двама от тези AI помощници. И така, да започнем с приятел номер 1 – ChatGPT. Мислите за него като зонзи всезнайко в компанията. Ама в добрия смисъл. Този, който има отговор на всичко и винаги е готов да помогне, без значение за какво става въпрос. Той е създаден от компанията OpenAI и е супер лесен за намиране. Просто се влиза в chat.openai.com. И най-хубавото, няма значение дали сте на телефон, таблет или компютър, той работи навсякъде. Супер удобно, нали? Добре, но за какво точно помага? Ами за какво ли не? Искате просто да си побъбрите. Няма проблем. Трябва да напишете картичка за рожден ден или, да речем, по-сериозно писмо и с това се справя. А за генериране на нови идеи е просто страхотен. Буквално е готов да отговори на почти всеки въпрос, който може да ви хрумне. Но почакайте, има и още нещо, което е наистина специално. GPT има памет. Да, точно така. Със времето той може да запомня неща, които сте му казвали. Така той, така да се каже, ви опознава по-добре, до суш като истински приятел. Това прави общуването много по-персонално. Добре, време за приятел номер 2 – Claude. И ако ChatGPT е универсалният помощник, то Claude има една единствена, но пък много силна суперсила – да прави сложното просто. Той е майсторът на опростяването. Claude е дело на компания, наречена Anthropic, и може да бъде намерен на claude.ai. И да, както се досещате, и той има страхотна безплатна версия, която е повече от достатъчна, за да се започне. И в какво е толкова добър? Ами, представете си, че имате някакъв сложен текст, примерно медицински документ или юридическо писмо. Claude може да го преведе на съвсем разбираем език. Супер полезно е и за обобщаване на дълги документи. А и много хора казват, че има много топъл, някакси човешки стил на писане. Добре, вече имаме двама нови AI приятели. И сега сигурно в главата на всеки се върти въпроса. Окей, ама сложно ли е да се започне? Трябва ли да съм технически гений? Отговорът е категорично не. Всъщност е абсурдно лесно. Всичко става буквално в 3 стъпки. Първо, влиза се в сайта. Второ, създава се безплатен акаунт с имейл. И трето, няма трето. Това е всичко. Готово. Може да започнете да чатите веднага. И това е, може би, най-важното, което трябва да се запомни. Не се изискват никакви специални умения. Наистина, ако човек може да напише съобщение в чата или имейл, значи може да използва и тези инструменти. Целта им е точно такава – да са лесни и достъпни за всички. И така, вече познаваме двама много способни помощници. Логично е да се запитаме, добре, но кой кога да използваме? Кой е по-добър за едно и кой за друго? Ето това е въпросът, на който ще отговорим съвсем скоро. В следващата ни среща не само ще се запознаем с третия ни AI приятел, но и ще направим едно бързо сравнение, за да стане кристално ясно кой за какво е най-подходящ. Така че очаквайте продължението, ще бъде интересно.